София има живот, има културен живот и има нещо, което е изключително ценно за културата. Има публика. Публика ценител, публика, която има потребност от това, което се случва в залите на изкуството и публика, която следи и разбира целият процес на създаване на изкуство и култура у нас. София би спечелила много, защото това ще са едни допълнителни криле на столицата ни, което просто ще е един полет в духовния живот на Европа и София просто го заслужава. София непрекъснато те кара да се чувстваш жив, да чувстваш пулса на живота около себе си. Обожавам София в часа на здрача, когато се запалят светлините и цялата и красота на тази аристократична, великолепна дама оживява и продължава да ни радва.